Здравейте, аз съм Петю Костаков и ще ви покажа как много лесно да конвертирате от 16-тична към бинарна и след това към 10-тична бройна система. За пример ще вземем числата, 16-тичните числа, 0 х, това е знак, че числото е 16-тично. Когато едно число е 16-тично, пред него се пише 0 х. И вземаме числото FB 7. Така, както споменах в предишните уроци, едно 16-тично число е представено от 4 бита. Именно за това ще запишем по 4 до 4 бита и техните степени, а именно на четвъртия бит степента 8, на третия бит 4, на втория двойка и на първия единичка. За едното число, за другото същото и така и за третото. И така, взимаме числата от начало. Първото е F. Виждаме от тази таблица, където са представени 16-тичните числа, че F е 15. Затова трябва тук по някакъв начин да направим числото 15. Мисля, че това ще стане, като сложим единици на всички битове, което ще ни даде 8 и 4, 12 и 2, 14 и 1, 15. Точно така, това е числото 15. За следващото число B, виждаме, че това е числото 11. Него ще го постигнем, като включим осмицата, двойката и единицата. Така. За последното число 7, това ще го направим, като включим първите 3 бита, именно на 4, на 2 и на 1. Така. Сега остава да събереме получените битове. Това са 4 единици, 10, още 2 единици, 0 и още 3 единици. За да получим десетичното число, ще трябва да използваме ето тази поредица, но тъй като числото е доста голямо, съм сигурен, че тя няма да ни стигне. Затова ще допишем поредицата. Следващото число след 128, следващата степен е 256, след нея 512, след нея 1024 и 2048 и накрая 4096. Тези предполагам, че ще стигнат. Само тук ще ги разделя така, да не се бъркаме. И взимаме битовете от дясно наляво. И това са единица, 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 0, 2 единици още, 0 и 1, 2, 3, 4, 5 единици. Доста голямо число. 4 и 5. Така. Сега числата отгоре, които имат единици, ги записваме и ги сумираме. Така. Те върху това ще запиша, може малко мазаница да става. 2, 0, 4, 8, 1, 0, 2, 4, 512, 256, 128, 32, 16, 4, 2 и 1. Ще ги включа в
1 и директно ще напиша 7. Така, сега всичко останало. Сега това, което трябва да направим е да сумираме сбора на всички тези числа. И започваме най-отгоре, първата колонка, 8 и 4, 12, 14, 20, 28, 30, 36, 43. Записваме 3 и 4. Добавяме тук 4, 4, 8, 10, 11, 16, 18, 21, 22. 2 и добавяме тук двойка. И 2, 7, 10, 0 и 1. И това прави 4023. Което ще рече, че на ето това 10-тично число, 16-тично число FB7, 10-тичното е 4023, а бинарното е съответно това. За да се упражним, да направим още един пример. Нека вземем отново 16-тично число. Нека да е 4D2, примерно. И да видим какво ще се получи. Отново записваме степените на битовете. 8421, 8421, 8421. Така, нека да ги разделим само. Така, за първото число то е 4 и можем да включим само четворката. Второто число е D. Ако погледнем, D е 13 и следователно трябва да го постигнем по някакъв начин. Това може би ще е като включим осмицата, четворката и единицата. Да, това ще ни даде 13. И последното е 2. Имаме двойка, така че включваме. И това е всичко. Нека да събереме тези битове 1, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 0, 0, 1, 0 и да ги нанесеме върху поредицата тук. Имаме като за начало 0, след това единичка, 2 нули, още една единица, 0, 1, 1 и трябва да си допишем 3 числа, които не са ни достигнали. Казахме 256 е следващото, 512 и последното 1024. Така, стигнахме до тези две единички, имаме още две нули и още една единица. Така, нека да сумираме всички тези числа, които са включени. 1024, 512, съжалявам, не е включено, 128, 64, 16 и 2. Така, става да ги сумираме. 4, 8, 12, 16, 22, 24. 4 и 2 на ум. 4, 6, 12, 13, 3 и 1. Това става 2 и единица накрая. И получихме едно така доста хубаво число. 1, 2, 3, 4. И това е десетичното представяне на това число 4D2, 1, 2, 3, 4 и това е неговото бинарно представяне. Надявам се, че съм бил полезен. Ако имате забележки или други предложения, моля оставете ги като коментар или в блога, или в YouTube канала. Благодаря за гледането.